Здравейте! Трябва да спрем да използвам тази реплика вече. Не знам какво да казвам. Точно с братлето се мажеме, приключихме. Колко часа се работихме, приятели? 8. 8. Сериозна сесия направих. Доста сериозно. Как се чувстваш ти? Сравнително добре за 8 часа. Направо си издържа много сериозно. Много издържлив. От отдавна някой да ми беше седел така на стола. Останете с нас до края на клипчето, за да видите какво направихме за 8 часа.